Move, bitch. Нагоре за Я снимам, сега снимам. кое се средно? Не натискай нищо. То снима. Снимаш? Снимаш? Да. А? Ще пуска? Да. Я там кога. Айде, пуска. Що? Да. Ей, как се разнави. Снимаш още? Да. Герой. Не, само. О, край стената, виж? Мене ми се телефончето има. Виж къде. Да, бата за нас. Да, ти гледаш.